момичета, за всички любители на модният свят, днес ще ви покажа моето лейди. От доста години играе Lady Popular и доста зарибяваща игра и не мога просто да спра да я играя. За всички, които играят тази игра, моля да напишете в коментарите вашите имена на лейдитата, за да ви погледна профилите. Нека да започваме. Така, в профилът съм си. Това е моето лейди Ейвери от Дрю. На 41 ниво съм. Имам 348 изумруда и 6990 долара. Така. Преглед на събитията в играта в момента. Това е фестивал на цветовете, тип телепорт, тип карти и острови, спа на открито и етно стил. Новата колекция. Така. Това е инвентара ми с доста бонуси и енергии. Опс. Така, ето. Това е Лейди клубът, в който членувам. Купите ни мули. Всъщност името означава Илюминати, само че е обърнато наобратно с президент Лейди Астери. Сега ще ви покажа. Съответно и аз съм съветник. Ето ми ги даренията за този момент. 621 изумруда, 177 896 долара. Това е клубният сейф. Престижа ни е 13 000, нивото е 200, доста добри трофеи, но за жалост в клубът не се извършват клубни битки, поради старият президент и неговите пожелания да не се губят трофеи. Лейди Медуза беше предишният президент, но се оттегли поста си за кратко. Това е описанието на клуба, тук имаме и сайт на клуба. Тук са клубните таланти. Нека да надникнем и в събитията, какво всъщност представлявате. Събитието телепорт. Днес като цяло не ми върви. Не съм взела още нито един предмет. Имам 4 часа до излизане от дестинацията, която съм си избрала. И съм доста разочарована, че нищо не съм взела още, но както виждате, зле е положението, но да. Ето го и събитието спано открито. Както казах, карти и острови, наистина е остров. Ето всичко е отворено. В момента съм ето тук, боря се за мебели. След малко ще си отворим 4 минути. Ето така изглежда картата, която съм отворила. Откривам предмети, доста интересно, но повечето неща се печелят с диаманти. Аз нямам диаманти и да. Ето етно плетива. Да направим изглед и към новата колекция. Ето вижте ги дрехите, почти съм я изкупила. Всичко с долари си изкупувам за модни точки. Ето тук отиват точките за популярността. Имах 5981 модни точки, извинявам се. И това е популярността на куклата. Молът на годиникът. Миналата седмица имаше нова колекция, но за съжаление не ми дойде на идея да снимам така лейдито си. И я пропуснах да я снимам в клипче, но ще чакаме да пуснат нова колекция на годиникът. И тогава ще правя влог. За всяко нещо в играта обмислям най-вече да правя такива кратки клипчета и да обяснявам. Да. Някои новости в играта. Това е Lady Chat. Така, това са лични съобщения. Сега ще ви покажа как е всички стаи. Тук има чат стаи, където участват лейдита. Аз съм в Lady Popular Official Chat, официалния чат на играта, и клубен чат на клубът. И това е първа част от моето лейди. Във втората част очаквайте да покажа гардеробът на лейдито, гардеробът на годиникът и апартамент, плюс домашни любимци и всичко останало от моят профил. Така че очаквайте втора част на това клипче, на тази поредица. И да, пожелавам ви един страхотен ден, много усмивки и за всички любители на играта, които се интересуват да погледнат куклата ми. В описанието ще има името на лейдито ми, тъй като
малко така има по краищата едни сърчица. Преспокойно може да си го копирате и да погледнете, ако желаете, мой профил, така че до нови срещи!